имахме поредната среща с зърнопроизводителите и с екипите на Министерство на земеделието и храните и Държавен фонд земеделие. Срещата отново беше съдържателна, задълбочена. Смятаме, че имаме съгласие по основните точки. В неделя очакваме да редактираме текста на споразумението, така че то да придобие краен вид и в понеделник да го подпишем. Така че смятам, че на този етап това е, което може да се постигне. Оставям колегите от аграрния сектор, те да представят тяхната гледна точка. Благодаря, господин премьер. Здравейте. Точно така е, имаме разбирателство по трите вида, така да кажа, точки в декларацията, която бяхме поставили предварително. Имаме разбирателство към момента това, което е важно да се знае. Спираме ефективните протестни действия от понеделник нататък. Събота и неделя така или иначе бяха отменени и ние нямаше да протестираме. Ще се изготви текст на споразумение между нас като представители на бранша и министър-председателя, който текст да бъде одобрен от всички и да бъде разписан. И преди да дам думата на колегите, искам първо да благодаря на абсолютно всички колеги, които участваха на протеста с целия си разум, на всички органи на реда, които следяха по време на протеста да не се стигне до провокации. Това е много важно, защото протестите видяхте, че бяха изключително мирни. И да се извиня от името на всички протестиращи, на всеки български гражданин, който е бил възпрепятстван по време на протестите под каквато и да е форма, както и на бизнеса, който е понесъл негатив заради нашите протести. Просто това е единствения начин ние да изразяваме демократичното си право. Благодаря. Здравейте от мен, Костадин Костадинов, Българска аграрна камара. Колегата Проданов ви обясни накратко как стоят нещата. Аз ще ви запозная по отношение на чувствителните сектори. Има разбирателство по първата част, като разбирателството е да постигнат ставките от миналата година. Като по втората част, законодателната инициатива, в последствие да се прегледат законите и да се разпишат. И аз искам да благодаря на колегите, които участваха в протестите. Благодаря им за търпението. Надявам се да сме постигнали по-добро за тях. Здравейте и от мен. Аз искам да благодаря на земеделските производители за търпението и интелигентността, но най-много искам да благодаря на премиера за това, че всички наши срещи след това се провеждаха и с него и може би този дубъл на срещите доведе до такъв добър резултат. Видя се, че никой няма да бъде ощетен, на никой от бюджета няма да бъде взето, за да бъде дадено на друг. Благодаря на екипа на Министерство на земеделието, който наистина от 2 януари работи изключително усилено, както и на фонд земеделие, който днес изплаща 100 милиона лева към земеделските производители по план. Благодаря. Здравейте. Аз искам само да добавя, че Цветан Секов, браншова камара плодове и зеленчуци, член на управителния съвет на аграрна камара. Бих искал само да добавя, че днес поставихме в по-дългосрочен аспект визия за развитие на българското земеделие с разширяване на допълнителни нови, разширяване на допълнителни закони, с които да можем да гарантираме целостта, развитието, възраждането на българското земеделие, за да може то да бъде устойчиво в следващите години, в които сигурно ще има много предизвикателства. Така че, ако всичко това, което днес постигнахме, бъде изпълнено, със сигурност, може би рядко, може би още по-рядко ще стигаме до такива моменти, в които да няма разбирателство, макар че днешният ден приключи успешно. Благодаря на всички, благодаря на всички протестиращи, на колегите, на министър-председателя, който беше изключително диалогичен, на господин министъра, на господин Таков. Така че днеска приключваме с добри вести.
Добре. Въпроси виждам, че имате. Да. Добър вечер. Господин премиер, може ли да обясните и вие, министър Вътев, всъщност остава ли изискването да се доказва загуба? Кой ще доказва загуба? Днес министър Вътре също така каза, че най-малките ще получат най-много, средните малко по-малко, пък най-големите съответно по-малко субсидии. Какво имате предвид? Може ли конкретика, конкретни числа? И като казвате, че няма да вземете от бюджета, за да дадете на някой друг, откъде ще дадат тези пари? От Държавен фонд земеделие, от Европа? По каква линия? Да, нека да обясня какво е принципното решение. Както и преди казахме, средствата се осигуряват от бюджетите на Министерството на земеделието и храните и на Държавен фонд земеделие. Тоест не се изисква да се вземат средства от други сектори. Тези средства се осигуряват от преобразуване на вътрешни бюджети, без това по никакъв начин да засяга всички други мерки, които вече са планирани, включително и тези от стратегическия план, който беше прият заедно с, по същество, заедно с бюджета за тази година. Така че първия принцип беше спазен, няма нужда от търсене на средства от други сектори или пък актуализация на бюджета. Втория принцип беше, че трябва да имаме най-голяма грижа за малките производители, които в трудни години нямат запаси, както са по-големите. Така че част от дискусията днеска беше за това, че най-малките производители, които са с до 300 хектара, няма да има нужда да доказват загуби. За по-големите остава това, което миналия път поставихме като изискване, чрез една опростена справка на разходите и на приходите, те да могат да докажат, че са на загуба, за да могат да получат съответната подкрепа. Третия принцип е, че точно тези, които са най-малки, я получават пропорционално на площта, но със съответна ставка, след което ако имат другите фермери по-големи площи, над 300 до 600 ставката е различна и вече над 600 ставката е още по-малка, така че както е обяснил министър Вътев, спрямо площта, която имат, най-много получават малките, след това средните, и пак казвам, спрямо площта най-малко получават най-едрите. И има таван на помощта, който ще бъде фиксиран, когато се видят общата картина. И още един въпрос имам. Днес, министър Вътре, сте разговаряли с украинския министър на земеделието. Отчитате ли като грешка, че парите като компенсации, които идват по линия на Европа във връзка с украинското зърно, пшеница, не бяха заложени в бюджета след протестите през септември? Тъй като имаше упреци към вас, че някои фермери са се почувствали излъгани и че предишното споразумение било прах в очите. Първо, позволете да ви коригирам. От Европа не идват средства за помощ по Украйна. Това е национално подпомагане. Второ, се намират двете дами, които и по-добре от мен могат да го обяснят, защото те го правят практически, технически, но и миналата година нямаше заложени в бюджета средства. Така че, както ви обясни премиера Денков, чрез преструктуриране на бюджета на Министерството, чрез преструктуриране на бюджета на Държавен фонд земеделие, се повтаря същото, което се случи и миналата година. Няма нищо ново, изненадващо и никой няма да бъде ощетен. Само още един въпрос. Да добавя нещо. Значи, по тази тема всъщност имахме дискусия днес. Това, което се договорихме, че при подготовката на бюджета за следващата година ще има по-задълбочена дискусия точно за това как наличните средства да бъдат разпределени още по-добре от гледна точка и на подпомагане на тези, които имат най-голяма нужда, но също така и от гледна точка на инвестициите, които са необходими, за да се подобри конкурентността на съответните сектори, защото искаме да бъдат устойчиви. Така че това ще залегне като точка в споразумението, че ще има дискусия на бюджета за до година от тази гледна точка. Имаме още един въпрос към министър Вътев. В това пресъобщение, днешния ви разговор с украинския министър, се казва, че имало фирми, такива украински, които са нарушавали или по някакъв начин са заобикаляли правилата. Те по какъв начин са подбивали, например, продукцията на хората, които седят до вас? И ще бъдат ли санкционирани по някакъв начин?
Сега според договореностите ни с Украйна и лицензионния режим, в който тече, когато украинска фирма се договори с българска и внесе без лиценз, ние констатираме, предаваме информацията на украинското министерство и те им отнемат експортния лиценз. По този начин се редуцират нещата. Но до момента, говоря по памет, но не греша, 72 000 тона е внесения слънчоглед от Украина с или без лиценз. 72 000. А ние тази информация засичаме и през митници, засичаме и през Българска агенция по безопасност на храните, която прави фитосанитарен контрол. Интересното е, че числата ни съвпадат и с украинската страна, която следи експорта. Министър Вътев, Георги Карамфилов, Нова телевизия, може ли да обясните всъщност как се разбрахте за това поетапно плащане, за което говорихте сутринта? Вие използвахте израза, че когато им трябва, тогава ще получат парите. Това е едно. И второто, докато вие разговаряхте, дойдоха представители на друга земеделска организация, които заявиха, че те, може би тук, тези с които разговаряте, спират протестите, но от понеделник пък започват други. Това са хората, които в понеделник искаха вашата оставка. И съответно сега какво се получава? С всяка различна организация трябва да водите поетапни преговори, за да изясните всичко, или в момента вече е решено всичко? Сега това, което е договорено и в неделя ще бъде окончателно записано и в понеделник подписано, касае абсолютно всички. Така че по-добре ги питайте за какво ще протестират. Те ще получат средствата, които се договориха в тази серия от разговори. Това е моят отговор. А за поетапното плащане как точно се разбрахте? Поетапното плащане ще ви го обясни господин Тахов, но тая сутрин обясних, че обмисляме за следващата година да направим такава програма, че всички земеделски производители да получават парите точно тогава, когато им трябват, а не по някакъв друг график, който тече от много години. Но това не се отнася за настоящата година, не е възможно. А това, че когато им трябва, означава, че той тепърва ще се доизкусорява, така ако мога да използвам този израз. Сега, хващате се за думата, нека да си свършим работа и ще го представим. Господин Тахов, заповедай. По-скоро поетапно плащане би трябвало да се разбира като моделирано такова плащане, понеже то ще бъде по ставки, подхода и към различната големина на стопанствата, и поетапно то е точно профила на стопанства с моделираната ставка. И министър Вътев е имал предвид под поетапно плащане, че всичко това, което го взимаме ние в момента като решение и което ще го облечеме в законова форма на споразумение, трябва да го чисто нормативно правно трябва да го преведем през нотификация към Тубруксил. Затова това са етапи, процеси и това е смисъл на поетапното плащане. А може ли само да уточните кое точно трябва да нотифицира Европейската комисия? Европейската комисия трябва да нотифицира държавната помощ, която ще се предостави и която е във връзка с войната в Украйна. Всяка една държавна помощ, съгласно регламент, се нотифицира през Европейска комисия, независимо, че се плаща с национални средства.